Добро утро от мен, уважаеми зрители! Покрай недостига на вода в Барселона, Венеция и други места, много често в социалните мрежи се повдига дебата за свръхтуризма. Етично ли е да ходим на определени места по света в умиращи заради свръхтуризма градове или държави с режими, които потискат и репресират собствените си граждани? Къде е изобщо границата в това отношение и нужно ли е да я поставяме? Ще си говорим с доктор Даниела Стоева, заместник-председател на Асоциацията на българските туроператори и туристически агенти и член на Изпълнителното бюро на Европейския комитет на туристически агенции и асоциации. Здравейте, добро утро и добре дошла в студиото. Здравейте. Сега, далеч съм от мисълта, че в Барселона хората не искат туристи или мразят туристи, защото много такъв дебат се появи в социалните мрежи, но какво е положението в тези центрове, в които е фокусиран свръхтуризма? Всъщност това е основният въпрос тук е къде е точният баланс, защото всички много добре знаем, че туризмът е един от основните икономически сектори, които допринасят и генерират приходи в дадена дестинация и всеки иска да има много добре развит туризъм. Но когато този туризъм премине границата, при която местните ресурси вече се изчерпват и всъщност тяхното потребление е прекомерно и създават некомфортен начин на живот на местното население и същевременно пък и самите преживявания на туристите вече не са това, което се очаква. Там също има негативен ефект. Тогава говорим за свръхтуризъм и той съответно няма положителен ефект нито върху икономиката, нито върху местното население, нито върху туристите като туристи. За съжаление, местата, които са засегнати от този феномен, са най-основно в Европа, на нашия континент. Разбира се, има и други места, но тук са доста концентрирани. Имаме в почти всяка държава, в Лондон имаме, в Рим имат така доста проблеми с това, в Барселона, Венеция. Какви други примери можем да дадем? Свръхтуризъм, да, наистина е концентриран в Европа, поради факта, че Европа като цяло, нали, е така една от най-посещаваните дестинации в световен мащаб, с най-емблематични места за посещение. Но свръхтуризъм има в Исландия, където също наскоро въведаха така ограничителни мерки. Свръхтуризъм има и в Перу, примерно обекти като Мачу Пикчу също страдат от това. Колкото и невероятно да звучи, може би, така елементи на свръхтуризъм се срещат и в България на определени дестинации, като примерно Седемте рилски езера. Какво може да се направи в такива случаи? Защото една държава, разбира се, иска да привлече максимален брой посетители, но в крайна сметка трябва да се запазят самите обекти в най-добрия им вид. Именно това е много важно. Всъщност свръхтуризма е точно обратното на така наречения отговорен туризъм. А отговорният туризъм е този, който има отношение към това да се запазват природните, културните ресурси на дестинацията, имат отношение и към икономиката, и към обществото като цяло. Това е нещо, което последните години, може би повече от едно 10 години в световен мащаб, набира все повече сила. За съжаление, в България много малко говорим за отговорен туризъм, така наречен устойчив туризъм. Може би последните 2 години започнахме малко по-активно, защото това е процес, как да кажа, до някъде и на възпитание. И от страна на потребителите, какво да търсят, как да търсят, и от страна на самите, на доставчиците на туристически услуги, как те да направят своя продукт по-отговорен и по-устойчив. И това няма значение дали продуктът е масов туризъм или нишов туризъм. За всеки един от тях може да бъде устойчив и отговорен. Много често слушам дебата. Да, има недостиг на ресурси в някои от тези места, но в крайна сметка туризма, който е основен процент от брутния вътрешен продукт и до някаква степен издържа това населено място, не подпомага ли в дългосрочен план с паричните потоци, които идват, разработването на някакви по-добри технологии и подпомагането на липсата на ресурси? Именно така правят умните дестинации и именно за това точно имах предвид, че трябва да има политики по отношение на отговорен и устойчив туризъм. И аз наистина отчитам, че у нас, за съжаление, сме още много назад в това мислене. Ние сме още на тема как да генерираме повече и повече, повече, и повече без да мислим
Защото ако това се мисли малко в перспектива, няма да стигаме до ситуации, в които в момента са поставени градове като Барселона, както вие споменахте. Те въвеждат такси. Може би една от тези политики, която вие визирате, е въвеждане на туристическа такса за определен тип. Да, това е повечето в момента са предприели този подход, но това е подход, който може да бъде предприет вече когато са изпуснати нещата, така да се каже. Ако ние мислим наистина в перспектива, може би е по-добре да се мисли как да се пренасочват туристическите потоци. Това е трудно, аз не казвам, че е лесно и не мога да дам и абсолютното решение в момента, но как да се избяга от сезонността, защото именно сезонността също води до това. Ние може да кажем, че и нашия морски туризъм до известна степен е обратното на отговорен, да го казвам, защото има концентрация в рамките на месец и половина. Но много често сезона започва с едни репортажи, как това е най-ниския сезон, как няма да има достатъчно български туристи. Това, честно казано, мисля, че вече се изтърка, защото години наред сте права, че започваме. В крайна сметка сезона в повечето случаи приключва доста добре. Добре, ако се върнем на наша българска почва, има ли дестинации, които остават наистина в сянката на други, които са пък свръхрекламирани и концентрират огромен брой туристи? И можем ли да направим това пренасочване, за което вие говорите? Да, точно така е. Това е факт. Това, което може да се направи, е да се обвържат по-малко търсените. Те са по-малко търсени, защото са по-неизвестни, по-малко промотирани към тези, които са в близост до тях, които вече са достатъчно известни. По този начин да се разпредели туристопотока. Това е въпрос обаче на и регионална политика. Тук е много важно местното управление на различните дестинации, не само на ниво държава. Защото по-скоро в рамките на една община или една дестинация, хубаво наистина да се гледа това разпределение. Труден е, между другото, това е много труден процес, защото винаги търсенето определя в крайна сметка. Нали? Когато има търсене, ти не можеш да го спреш това търсене, естествено, до рамките на капацитета. Но ако нашите европейски колеги имат проблеми, примерно Испания и Италия, не може ли България да се възползва от тази дупка в пазара, която би се появила, ако хората от тези страни, както вече се и случва, открито комуникират, че има проблем, може би трябва да идвате, но в определени условия. Не е ли шанс пък това за българския туризъм? Принципно би могло да бъде шанс. Разбира се, това са несъпоставими дестинации. Нали? Да. Барселона или Венеция и нашите български дестинации са от коренно различно естество. Но в крайна сметка се забелязва, аз това точно имам предвид, че въпроси на възпитание на потребителя. Именно тук е нашата роля, между другото, на туроператорите, които ние сме и осъзнали на ниво, да кажем, нашата асоциация. Всъщност работим в тази посока, защото именно туроператорът е този, който от една страна има контакт с потребителя, от друга страна има контакт с всички доставчици по веригата на услугите, нали? Хотели, ресторанти, транспорт и така нататък. Тоест ние сме тези, които до някъде бихме могли да насочваме туристическите потоци и да приучаваме потребителя да търси този продукт, който най-малко има негативно отражение върху средата, в която живеем, най-общо казано. Но това и може... това се случва. Между другото, в световен мащаб това се случва. Ние го видяхме и на последните изложения туристически международни, в които има специални секции посветени на това. Има вече чуждестранни туроператори, които търсят именно точно този продукт и, да кажем, се обърнаха към България. Именно поради тази причина. На финала на нашия разговор може да има разбиране на ниво асоциации, но къде идва ролята на държавата? Има ли подкрепа от страна на държавата, дългосрочна стратегия, как да бъде разпределен българския туризъм? Много добър въпрос. Бих казала, че няма. Има някакви наченки това да се прави, но цялостна политика в това отношение няма. Аз мисля, че даже ние на ниво така национално управление има и неразбиране до известна степен на понятията какво значи устойчив туризъм. И именно заради това нещата и при нас са много назад още в развитието. Трябва много целенасочена и много активна политика в това отношение. Мисля, че се започна
малко преди известно време, но за съжаление няма някаква така развитие. Надяваме се да има развитие в скоро време, тъй като трябва да се мисли в перспектива, в крайна сметка, не само 6 месеца, една година и за повече години напред. Много ви благодаря за този разговор. Продължаваме да следим темите в туризма и да ги обсъждаме и в бъдеще.